Здравейте, дами! Как сте днес? Исках да кажа, че сияете. Ние благодарим. Благодаря. Дайте да си разменим нещо контакт, да излезем, да се опознаем. Ние помислихме, че нещо ви снимат сега и така положително, позитивно. Не, аз съм напълно искрен. Да. Маги от някъде, да, или нещо рекламираше го. Не, като цяло много ми допаднахте и реших да се запознаем. Еми, според мен е възрастово, може би с нея не, благодаря. Ние така, може да сме ти майки. Така ли? Защо? Вие не сте ли сестри? Да, почти Сестри, да. Приятно ни, иначе хубав ден. Мерси. Празник, Майя, сега Благодаря. с Александра за Приятно ми, аз съм Джоджо. Щастие, късмет. Не, просто чакам един приятел тук да дойде, обаче видях колко сияете и си казвам, няма как да не ви заговоря. Ние едни теми екзистенциални разискваме. Вие някакви сериозни философски теми, аз дойдох тук и... изведнъж. Какво, ще правим ли среща или как? Не знам, ти сигурно си на 18. Не, по-голям съм. Към 30 съм. Дайте инстаграма с момчето, пишете си. Извиняйте, мамях си неудобно ми. Аз като цяло искам да кажа, че ти ми грабна вниманието, с това синьо, като цяло... Не съм от Левски, но вече ще съм. Щом ти носиш синьо, вече съм, да. И като цяло според мен добре изглежда така бяло с синьо. Много се връзва, да, виж. Да, нали? Бяло толкова харесвам, скоро мислехме да правим бяло парти. Като цяло съдба е. Да, така. Да. И сини очи, О, да. всичко е в тон. Значи мога да си разменим контакт. Да, може. Супер. Сигурно вас е имало с някой за това. Не, като цяло много ми допадна наистина. Да, душицата. Смисъл, телефон направо да пише? Да, директно на сериозните неща, нали така? И сериозните. Не, по-скоро да и Инстаграм нещо. Инстаграм. Защото телефони, не знам, вайбари. Защото аз съм доста сериозен момче и затова директно телефон, да покажа сериозни намерения. Много сте директни така от начало, още от първата секунда. Да се знае! Сигурно, да. Виж колко младо момче, пък виж колко директен. Да, директно. Само да питам отново как се казва, защото си загубих ума и гума. Майя, пчеличката Майя. Синята пчеличка Майя. Синята от всякъде. Коментирахме с това, да. Това е Фейсбук ли сега? Инстаграм е. Инстаграм. Как ми е мамо Инстаграм? Да, това съм аз, да. Супер. Ще ти пиша? Добре, ти си... Джоджо съм аз. Джорджо те видя, Джоджо, да. Това е Александър дъщеря. Приятно ми е. Отново. И на нас ни беше много приятно. Хубава вечер. Всичко добро ви желая.